Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, вторник, 15 март. Деяния на апостолите, 23 глава, от 31 до 35 стих ще прочета. И така войниците, според дадената им заповед, взеха Павел и го заведоха през нощта в Антипатрида. И на сутринта оставиха конниците да отидат с него, а те се върнаха в крепостта. А конниците, като влязоха в Цезарея и връчиха писмото на управителя, представиха му и Павел. А като го прочете, управителя го попита от коя област е. И като разбра, че е от Киликия, каза: «Ще те изслушам, когато дойдат и обвинителите ти», и заповяда да го пазят в преторията на Ирод. Стихове 31 до 35 завършват разказа с пътуването до Цезарея и първоначалното появяване на управителя Феликс. Внимателният разказ за пътуването намира компанията първо в Антипатрида, приблизително на половината път между Йерусалим и Цезарея. След това намалената стража продължава с Павел до Цезарея, където представя писмото и Павел на Феликс. Единственият въпрос на Феликс към Павел се отнася до неговата провинция, тъй като Феликс може би е решил да изпрати случая на управителя на Киликия. След това Феликс заявява, че ще изслуша Павел, когато пристигнат обвинителите. Въпреки, че в писмото Павел е идентифициран като римски гражданин и е преценено, че обвиненията срещу него не са сериозни, Феликс не проявява интерес да изслуша Павел без присъствието на обвинителите му. Множеството ярки детайли в тази история пораждат редица исторически въпроси, но те не бива да замъгляват цялостния ефект. Тази история поразително представя опасността, пред която е изправен Павел, както от страна на юдейската тълпа, така и от страна на Синедриона. Като спасява Павел от този заговор, Клавдий Лисий го поставя с една крачка по-близо до Рим. Той също така довежда до окончателното отделяне на Павел от Йерусалим. Изречението на Господа в 23:11 пророкува свидетелство на Павел в Рим и предвижда, че го очакват още опасности, тъй като ще е необходима смелост. Това изречение стои и като иронично въведение към безумната постъпка на еврейската тълпа, която се кълне да убие Павел, сякаш живота му по някакъв начин им принадлежи. Въпреки числеността и яростта си, тълпата е безсилна, защото Божия промисъл включва свидетелство за Павел в Рим и, което е по-важно, живота на Павел принадлежи на Бога. В този смисъл, тази история напомня поражението на Ирод, който по подобен начин смята, че контролира живота на Петър, а вместо това губи своя собствен. 12 глава от 1 до 23 стих. Четенето на тази история в светлината на постоянното обвинение, че Павел не спазва юдейския закон, извежда на повърхността друг проблем. Самите хора, които обвиняват Павел и които са натоварени с тълкуването на закона, тук получават и очевидно изпълняват заговор за нарушаване на закона чрез убийство. Езика на Лука е недвусмислен. Това, което тълпата възнамерява, е да убие Павел. Защитниците на закона разкриват, че се интересуват не толкова от спазването му, колкото от собствените си убеждения за Павел, докато се готвят да нарушат една от заповедите на Декалога. Нека да се помолим. Господи, може хората да кроят най-различни планове, зли и в ущърб на другите хора, но Господи, Ти си този, който можеш да осуетиш всеки зъл, всяка зла помисъл. Молим Те, Господи, ако има зли мисли насочени към нас, да бъдат осуетени и да ни дадеш, Боже, да се присъединим към Теб, да се приближаваме все повече и повече до Теб. Благослови ни, дай ни от себе си. Молим Те сега и за бежанците от Украина. Молим Те да им дадеш сили, да им дадеш мир, Господи, да им дадеш утеха в моментите на безутешност. Молим Те да бъдеш с тях. Благослови всеки, който помага. В името на Исус се молим. Амин. Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.